Ето, че отново сме заедно! Благодаря, Дани! Благодаря, Поли! Народе мой! Крайно време е да поканя тук една жена, с която ще анализираме книги. Абе, вие добре ли сте, бе, хора? Какви книги? Моята гостенка днес е толкова гореща, че човек спокойно може да си опържи яйца. И то без да включва котлона. Добрата стара рецепта. Яйца на гърди. Аплодисменти за красавицата, която на две места има като за три. Певицата, която кривно отправя път на чалгата, за да превземе долното просташко и съмнително MTV. Неустоимата DesiSlava! Деси! Здрасти! Прекрасна си, страхотва! Значи, това е първата фолк дива, която ми гостува тук. Значи, като те гледам, слушам те, гледам те и честно ти казвам, не мога да не се пипна. Не мога да се концентрирам в разговора с теб. Не знам просто как ще довършим интервюто. Нали ще ми помагаш и ти? Ами, аз съм ти първата фолк певица, така ли? Да, бе, да, значи ти си първата. А първата, нали се сещаш, че първата е много важна, кой ти е първия? И ти си... Нали? И ти си ми първата магаре. А, сериозно ли? На което гостувам, да. Сериозно? Аз си мислех, че много мъже се правят на магарета, като те видят. Е, правят се, ма не са истински магарета като тебе. А, добре. Да, всички делегират тъпо като мене, нали? Нищо, нека да продължим с нещо по-умно, бе. Значи, аз казах, че ми иде да се пипна, ме. На теб не ти ли идва да се посегнеш сама? Ами... Значи, моят въпрос е много обоснован. Ще цитирам твое парче. Колеги, я ми подайте текст. Ага. Не си ми спешен, ръцете знаят как. По пътя грешен ще минат пак и пак. Абе, кажи ми какво значи това точно? Ами, това означава, че когато няма... Мъж? Магаре до тебе... Аз мога един вид и сама, така ли? Да, когато няма магаре. А, не сте ми потребни, да, ви мъжете. Да, се налага. Значи, надявам се аз винаги, когато посегнеш ръка към грешния път, да съм наблизо. Много ми се иска да го видя този грешен път. А всъщност, можем ли да кажем, че ти също свърна от правия път и тръгна по грешния, като загърби фолка преди няколко години? Не съм го загърбвала. А как не си го забагърбила? Добрия стар тежък фолк остана в историята. Ти загърби Пайнера. Мястото, което те издигна, качите на сцената, направи те известна. Не го ли приемаш така? Не точно. В смисъл, все още продължавам да правя поп-фолк песни. Все още обичам поп-фолка. Аз съм певица, която... Не знам дали си чувал. Чувал съм как. Аз слушам всичко. С едното мога една да слушам, с другото друго, а с третото пайде да не казваме, че няма да ни излъчат утре по обяд. Теб ами, изведеш ли да слушам, да знаеш? Аз изпълнявам всякакви стилове, така че не съм се отказала от нито един от тях. Да, да, но започна с едни денс, поп, фънк, блек, MTV, диско, не знам си какви миксове. Не е ли вярната? Да, напоследък, но все пак прави поп-фолк. Да знаеш, така ме кефиш още повече, често казвам. Знаеш ли, ох, сега не знам, аз тръгнахме по тая наклонена плоскост. Гледал съм едни твои снимки. Значи, сигурно съм само аз. Вини ме, ако съм сам аз, обаче едни снимки, които ти май сама си беше направила и после излязоха някакси в интернет. Да знаеш, честно казано, аз също съм си штракнал една снимка отдолу под бюрото. Дали ще мога да ти я пусна по блутута да си правят компания с твоите? Чим ли успех? Не знам какво да кажа. Добре, кажи как, може ли един мъж да те плени с нещо такова? Прави ли някой мъж такава, нещо такова за теб? Нещо необмислено, някаква лудория, някаква глупост. Да се снима и да ми прати снимка. Да, примерно нещо, да, да се опитате да се ексапилизира с някаква гола фотосесия. Ами не ми се е случвало, ти ще си първия. Супер! Напоследък не пускат твои клипове обаче по фолк каналите. А за това ли си решила да си правиш собствена телевизия? Ами може да се каже, че и за това. Добре. Обаче искам да ми дадеш няколко съвета, защото искам и аз. Много искам и аз да си направя такава телевизия. Как се прави такава телевизия в днешно време? Колко пари трябва за това нещо? Еми доста. То вече има такава телевизия, няма нужда да си правиш. Просто си направи клип, направи си песни, аз ще въртя по моята чакай, телевизия. Чакай, не. Аз говоря за твоята. Ти ще правиш чисто нова, нали? И тя вече е готова. А готова ли е? Да. Може да се гледа. Откъде взе тези пари, които казваш, много пари трябват?
Еми, спечели ги. Аха! Чакай сега! Ма как се печелят? Колко са тия? 10, 15, 20 милиона? Колко трябва за една телевизия? Не, въобще не става въпрос за милиони. А колко? А кажи да, хайде, хайде да изнае една цифра някаква. Еми, аз съм макар и всичко трябва да знам. Обаче, знаеш ли какво? Ако тези пари са изкарани с спестяване на данъци, тихо говори, защото отзад е Дани Милев, който е бивш данъчен и може да направи нещо, не знаеш. Щом е бивш, няма проблем. Добре, обаче, кажи се пак, колко пари трябва днес за една телевизия и как става това нещо? Е така, решаваш изведнъж и утре, хоп, телевизика. Не го решаваш изведнъж, това е нещо, което съм обмислила много отдавна. Колко време трябваше да узре идеята? Защото да ти кажа, аз тук много мразя да имам началници и така много би ми било добре, ако си имам сам телевизия и сам си говоря и сам си се показвам. И да си правиш магариите сам. Ама естествено, то нали това е целта? Сега ще ти кажа всички красива жена, сигурно някой богат мъж има до нея, който и плаща тези прищявки. Ами... Ново гадже? Не, точно така. Криеш ти нещо от мен? Не, не крия нещо. Еми, аз съм на сцената от 14 години. Така, от 14 годишни или 14 години? От 14 години. Аха. Така, доста време съм била една от най-успешните изпълнители. Значи, момчета и момичета... Така, че не е много трудно да спестиш някой лев все пак за една телевизийка. От закуска. Ти не понеже не закусваш тега, като гледай от закуска, хоп, телевизионен канал. Не, не от закуска, просто съм гледала да не си купувам прекалено много рокли, да спестя нещо да заделя за телевизия. Добре, върху какво ще се концентрира този нов канал, какво ще показваш там, какви парчета, какво ще върти изобщо, за какво става дума? Ами, както казах, може и твои неща да въртиме. Ами, аз трябва първо на това парче да запиша. Стига да са достатъчно професионални и да има кой да ти обработи добре гласа, да не звучи прекалено... Добре, а я ми кажи, да не са ти помогнали от Пайнер да направиш тази телевизия? Да. Сериозно? Да. Това е сензация, браво! Първо при нас излезе информацията, че всъщност новия канал, който ще тръгне, е стар клон на стария канал. Такива слухове се носят, вярно ли това? По-скоро ме стимулираха. Как те стимулираха? Еми така, като не ме излъчваха. Аха, чисто емоционално. Ти се отдели от тях преди колко години минаха? Може би 7-8, не знам, но моята съдба имат и много други изпълнители. Така добре, че мисля, че, така, че, мисля че няма нищо лошо в това да има една независима телевизия, която да върти български артисти, които се продуцират сами. Естествено, че няма нищо лошо. Разбира се, че ще гледаме това, което показваш, но... Как стана така, че ти се отдели от Пайнер? Защо? Защо взе това решение? Имаше неразбирателство, имаше проблеми, имаше скандали? Не, не е имало кой знае какви проблеми. Просто в самия край на договора ми нещо не беше наред и решихме, че по-добре така. Добре, финално. Кой ти даде парите за тая телевизия? Да взема и аз малко от него. Ами те свършиха, защото аз му ги взех вече. Му! Добре, знаем, че поне е му. Ще се обадя на му. Кой е този му? Кой е този му, когато ти му взе парите и направи телевизия? Готин ли е поне? Добре, нека да говорим истината, нали? Да, разбира се. Шегите са си настрана. Да, естествено. Кажи, ами парите са си лично мои. Лично твой? Да, добре. Данъците са платени, всичко е точно. Абсолютно. Добре, ако остана, ще дадеш ли на мен да мога да се отвори ясно? На малка ми трябва, на малка телевизика, бе. Колко ми трябва на омагаре? Ще станаме прекалено много телевизии. Аз мисля, че по-добре да... Понеже виждам в твое лице една много голяма конкуренция. Сериозно? По-добре да ти направя едно малко местенце в моята телевизия, да си имаш едно предаване или нещо такова. Естествено, защото иначе може да ни купиш и нас и край и отидоха ни предаванията и отиде ни ефира. Искаш да запишем едно парче заедно? Твоята връзка е леопардова ли? Аз не мога естествено, да ви вярвам. Естествено, да. Аз имам само най-доброто носе, да. Каква марка е тази въртовръзка? Марка... Една марка, чакай да ни я каже, че да не вземе да ни сложат пегел, да не ни излъчат. Не, добре, ти отклоняваш не смисъл, обаче, отклоняваш... Ли? Ти ми гледаш въртовръзката, аз те питам да пеем заедно. Това не мога да го разбера как става. Една жена да ми гледа въртовръзката. Добре. Искаш ли да аз да ти изпея нещо или... Да, разбира се, аз не, искам много да ми изпееш мен, нещо. На тебе. Без това вече се изпотих и не мога да продължа разговора. Искам да ми изпееш нещо, за да преценя аз дали мога да бъда на твоето ниво и да направим нещо заедно. Но преди това обаче ще се наложи един анонс да каже, за да свърша предаването. Може ли? Разрешаваш ли ми? Разбира се, заповядай. Ах, деси. Така, народе мой!
Преди да се потопим в прелестния глас на DesiSlava, позволете ми едно платено съобщение. Гледайте ни утре, когато ще ми гостува една шампионка, която много лесно постига целите си. Най-точната жена в България – Весела Коледа! Извинете. Весела Лечева! Ще я помолим да ми спечели едно плюшено мече на стрелбището. Нямам какво повече да добавя в своя защита, освен... Пак те искам, DesiSlava! Don't